Добър ден! Здравейте, доктор Захарова. Аз съм Яна, приятно ми е на мен. Какво ви води днес при мен? Ами имам проблем с кожата, че ми е изключително суха и вече така наближаваме на възраст, която явно ще трябва грижите да станат по-сериозни и да си обърна малко повече внимание, защото кремовете, които ползвам, не ми помагат и нямат нужния ефект върху кожата. Така е, с годините, уви, нуждите на кожата се задълбочават и тя изисква не само грижа отвън, а и грижа отвътре. И това можем да го постигнем с иновационните продукти, които имаме днес, като например бустери, мезотерапия с концентрирана хиалуронова киселина, филери, които да хидратират кожата и да подобрят като цяло малките несъвършенства, малки мимически бръчици. Защото така като гледам вашата кожа, нямате нужда от някакви сериозни интервенции, просто има нужда от освежаване, хидратиране, подобряване на тургора, на тонуса, на сияйността и тя ще изглежда по-здрава, по-жизнена. Мисля, че мога да предложа решение по въпроса. Имам един нов продукт, който искам да ви покажа, който ще даде тази дълбока хидратация, това освежаване и тази сияйна кожа, която търсим. Той се казва Galateo Revive и всъщност е комбинация от хиалуронова киселина и глицерол. Инжектиран в кожата, той дава възможност наистина тази хиалуронова киселина, като се свърже с водата, да си окаже благотворното действие върху кожата и да се получи една дълбока хидратация. И когато се снимаме, да речем, за някакво събитие, кожата ни ще изглежда свежа, сияйна, няма нужда да слагаме филтри, няма нужда да слагаме твърде много грим, защото тя ще изглежда наистина жизнена и здрава. Тук мога да покажа даже какъв е ефекта дори след 6 месеца върху кожата на тези пациенти. Виждате както кожата е по-уморена, докато тук е по-свежа, по-сияйна. В крайна сметка ние искаме да изглеждаме нашето си лично аз, само че подобрена наша версия. И това можем да го постигнем определено с този продукт, който съвсем по естествен начин запазва и подсилва естествената хидратация на кожата. Така че, ето как изглежда, нали, мога да го покажа. Той е един прозрачен гел, който, виждате, е хомогенен и съответно с тези много фини иглички, което е почти неболезнено, се инжектира в кожата много бързо, не отнема много време като процедура и може да се прави целогодишно. Така че аз предлагам, сега като го направиме, след примерно месец-месец и половина да повторим процедурата, за да можем да гарантираме една дълбока хидратация за около 6 месеца, да имаме хубава сияйна кожа и най-важното тя да излъчва здраве. Какво ще кажете за идеята? Ами съгласна съм, да. За мен е изключително важно, освен че искам да изглеждам добре и да се чувствам добре. Добре, хайде да го направим. Ще направим днес продукта Galateo Revive, за който говорихме, който е иновативен продукт, наистина, защото съчетава качествата на мезотерапията с свойствата на омрежената хиалуронова киселина, която е при филърите като технология. Това ни дава възможност да постигнем едно подобрение на качеството на кожата, благодарение на синергийността на тези две съставки и да се справим с малките мимически бръчици, с дехидратацията на кожата, с повяхналата кожа. Дори при хора с чувствителна кожа намалява и зачервяването на кожата в доста висок процент. Пациентите са в много голям процент доволни и могат да очакват хидратация в продължение на поне 3 месеца. Как се усещате кожата след процедурата? Доктор Кожухарова, аз не мога да повярвам на промяната, която направихте в моето лице. Много съм доволна. Кожата ми не е така опъната, както я усещах преди. Много свежа се чувствам и подмладена, разбира се. Виждате, че процедурата позволява да се върнете веднага в ежедневието си, без нали да има някакъв период на възстановяване. Ще видите, че ефектът ще се подсили още повече, ако пиете повече вода на ден, за да може тази хиалуронова киселина, която се съдържа в продукта, да свърже водата и по този начин да се удължи действието и да стане една още по-сияйна, здрава, красива, млада кожа. С най-голямо удоволствие ще ви се доверя отново. Благодаря ви. Благодаря и аз.